От днес до 27 марта пневмофтизиатричният кабинет на Смоленската болница е отворен за всеки, който иска да се прегледа за туберкулоза, независимо от здравноосигурителния му статус. Прегледите и изследванията в седмицата на отворени врати са напълно безплатни. Мероприятията, които провеждаме през седмицата, включват най-напред попълване на анкетна карта с въпроси насочени към туберкулозното заболяване, с която отсяваме хората с повишен риск от разболяване. А на тях провеждаме снимка на бял дроп ренгенова снимка, правиме проба манту, по показания или тези, които отделят храчки, пускаме и храчка за изследване за туберкулозни бактерии. Според доктор Лазорова, подобен тип кампании имат положителен ефект за ранно откриване на заболяването. Ползата от ранното откриване е това, че заболяването по-лесно се ликува и другото, което, че се прекъсва източника на заразата, това е болния от туберкулоза човек. Доктор Лазарова допълни, че за последните 10 години в Смоленска област се наблюдава трайна тенденция за намаляване на болните от туберкулоза, а заболеваемостта е под средната за страната. За миналата година заболеваемостта за Смоленска област е 16,6 на 100 000 население, при средна за страната 26,6%. Миналата година имаме регистрирани 20 нови пациента, новооткрити с това заболяване. Паралелно с прегледите, целта на инициативата в сегашната кампания Откри, лекувай, излекувай е да се повиши обществената информираност по отношение на заболяването от туберкулоза и да се даде възможност на всеки за достъп до здравна услуга.